Христо, здравей! Отново. Здравейте, здравейте, здравейте. Вече да поработим. Вече, така, в крайно време Котспорт, да. В Котспорт, да, почивахме 10 месеца, сега да поработим. 10 месеца почивахте? 10 месеца. 11. Айде да го поправя, Владо. Служете сега, ай, кажете 12. Не, не. Малко остана, малко остана. 10. Първият въпрос, който витаеше около залата на славата преди да откриеш, питат защо Стоичков не се произнася за Българския футболен съюз. Сега е момента. Защо? Защо мълчи, да. Защо мълчи Стоичков? Не знам, аз 27 година толкова много говорих и тогава те мъкнаха. Те за днеска писачите мъкнаха тогава. Никой ни каза нищо. Никой не те подкрепи. Всичко останата ми в... Да припомним какво каза. Ние го знаем. Свободата. Да им припомним. Който си го помни, помни. Който ни си го помни, се него проблем. 2013 година. За 2013 ще говорим. За 2007 ти тогава къде каза? Къде ще отиде българския футбол? Как се тръгна? Тръгват от Витоша надолу. Без найлон, без шина, без ски. Директно. Тогава, директно. Към Блатото каза. Директно. Да. Им казах директно. А всеки замълча, всеки се направи на умния писач. Защото предполагам, че... Стоичков виновен, да. Да, съм виновен. Не съм класирал отбора. Да, вярно не го класирах. Ето, имах такав, такъв шанс с 20 няколко точки. Не можахме даже и трети да станем. Дали, което от една или друга страна мислех, че в първите матчи, които започнахме квалификациите, имахме 7 точки от 3 матча. Този отбор няма начин и той характер, който им давам и хъс, който им давам, да не се класираме. Но видяхте, че в... И някъде класация... там се разбра, че ние нямаме класа и трябва да се променяме. Не. Виса, Вало, аз никога няма да критикувам един от моите футболисти. Никога. Ако трябва да критикувам някой, първо бих се критикувал мен си. От една или друга гледна точка, може в някой матч да съм бил подведен, да не съм слушал нещо, което ми се е казало в... във времето, нали, да от опитни треньори, от по-опитни футболисти, нали, което ако аз бях променил нещо от моя характер, нямаше да съм аз. Така да. Съм го преценил, така съм го тренирал, така съм говорил с футболисти, така съм успял в тези първи матчи, защо никой не правеше нищо, никой не пишеше нищо. Но както и да е, минало за минало, 2007 година. И каза, Стоичков ще е добре, но вие ще потънете. 6 години по-късно. Да. 6. Да, 6 години по-късно, 2013. Не напомняйте 6, че някой ще го заболи главата. Защо 6? Не, 6 години по-късно, 2013, искам да пуснем едно видео. Честно, да видят, имате ли го? Имаме го, да. Тогава ще ме питат. Не, не, тогава не. Ще ме питат за 20, мене. Да, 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 за 2013. Да, пускаме. Да се огледат. Господин Стоичков, коментара ви на срещата. Доста съм нервен заради отсъдята, може би. Естествено, че съм нервен, защото не може един, който иска да е някакъв фактор в българския футбол, заради че най-големият буклук. Най-големият буклук се показва не за един път, за два пъти. Не може да се подиграва с труда. Независимо, че сме загубили, но не може да се подиграва 90 минути с труда. Да се дига картони където си иска, под си иска, чисто до спани дава. Еми как да го направя? Как да влезе пред тези деца? Какво да направя пред тези деца? Да се подигава труда с тези деца всеки ден, къде ги тренирам. И утре да ме сочи, че съм дал мача на Локомотив. Това не трябва да пишеш утре. Всичко тренира от... С тези мръщаци. Трябва на първото време. Да, оня, където он е с пирухата, същата работа. Където е футболен си, стой същия буклук. Значи, ти да видиш, сега му викат, чак сега след 2013 година... 10 години по-късно. Искат да говоря аз. Аз съм си оказал моето мнение, бе, хора. Тогава, що не го писахте? Що не го отразихте по най-добрия начин? Значи, от 2013 до 2023 са 10 години. Някъде сте ме чули аз да говоря. Да критикувам някому. Моето време мина. Живея съвсем друг живот. Живея там на 50 етаж, на Майами. Гледам ги от високо. Играя си голф. Хола си където си искам в целия свят. Пътувам с FIFA, пътувам с UEFA. Телевизията, вие поне знаете, колко милиона нагледат. Над 20... Дали сме се възползвали от нея, да. Имате шанс да се възползвали. Значи, имате го на предвид. Може ли да се го запишат? Един момент. Глоба.
Ето, не, чакаш нещо от господин Минев, няма. Не. Глоба. Значи, лятото ще изкарам при теб на ваканцията. Да. Гойдо? Няма никакъв проблем. Христо, искам да те попитам нещо. Абе, гледам един сутрешен блок, защото там се упражнява доста хора напоследък да говорят. Не да е така, бе. Не, не, казвам, че то в хубавия смисъл се упражнява. Да. И слушам как коментира твоето име с думите. Той Христо Стоичков е станал инфлуенсър, никога не се е занимавал с детско-юношески футбол. Да. Нищо не е направил. Вярно е това. Трябва да си много ограничен да го кажеш това. Или да се изгонил от физическо възпитание най-малкото. Да не знаеш Христо Стоичков, че има три школи в Барселона. Имам школата ми в Етрополе, където 2007 година спечели за най-бързо развиващи школа в Европа. Ако не е запознат с това, има такава купа в Англия преди. Ако не е запознат също, защото то граничи с тапизма, то, който го е говорил, че над 20 футболиста са излезнали от моята школа в Етрополе и всички са национални състезатели. Значи трябва да си толкова ограничен, да не знаеш за какво става въпрос и да споменаеш моето име. По-добре да не го споменавам моето име, защото или си на единия бряг, или си на другия бряг. При мен няма как да достигнеш да знаеш такава информация. Затова по-добре сутрин пи едно кафе, гледай нещо друго и моето име го не споменавай. Рекламите, друга тема. Болна има, има, да, има някои за това питат. За пари ли, за много ли? Какво се е случило? Сигурно ни гледат на запад Роналдо, Ривалдо, големи футболисти, говорим за топ. Дори и Меси може да спомене. Той е мито, той е над облаци, там някъде горе. О, кой ти кажа? Защо букмейкъри ви казва? Завистта е много голяма. Аз го разбирам и си го живея така, както аз си го живея. Букмейкерите в целия свят издържат спорта. В целия свят. България не е изключение. България, благодарение на букмейкерските къщи, тези компании градат, влагат, за да има спорт. Ако ние утре забраниме, че тези компании не могат да помагат спорта, не говоря само за футбол, за волейбол, за гимнастика, за баскетбол, всичко. За лека атлетика, за плуване, за борба, за всичко едно, еми утре няма как да кажем, че имаме олимпийски, световен, спорта става аматьорски. Еми тогава за какво говорим? Значи, много е лесно да плюем, Маицо Стоичков прави реклама на тая компания. Аз мога да я кажа, защото... Уинбетбе, тук нямаме, си, да. Това си е една компания, която възложи за този маркетинг. Първо, аз казвам, аз никога не съм накарал едно дете или един човек да залага. Значи, как на фанелките има най-различни компании? Нима негото и те да не ходи да играе по тези зали? Да го питам аз, като много знае такъв барборко някой къде да пита. Видиш, значи, написа много лесно. Начин, да. Значи, в Испания колко години отборите играеха с тези компании? В Англия, в Италия, в Германия. Значи, на Запад може, ние тук дай всичкото да я караме обратно. Ти погледни първо в спорта. Но никой не е попитал дали тези компании подпомагат училища, подпомагат развитието на някой спорт, подпомагат макар и здравето на някоите. Но тези въпроси те не ги искат да ги кажат. Ема много, пари много, много, много ли зе? Пари много ли? Много усмивки, защото с Страчков главата му боли вече. Знаеш, ние, което го правим, го правим от любов. От любов, защото ние си го караме по-нашто. И така предполагам, че се харесаме на хората. Нали? Сега, някой няма да се хареса. Христо Ичков никой няма да се хареса на една част от тези хора. Но аз няма как да им се сърда. Напротив, аз врагове нямам. И няма и да имам. Един път завинаги да им го кажа, да им го напомна, да им го повторя, да им го потрета, ако щете на хиляда пъти. Аз, Христо Стоичков, врагове нямам. Ако те имат врагове, това си техен личен проблем и да ти кажем, е толкова голям кеф, че се игра гол и си хода по баирите, и си хода на плажа, и си хода там на Майами, пътувам в целия свят, така че
Това е най-голям проблем. Христо, разкажи ми малко от така от от вътрешния свят на тези реклами. Как се работи с Рашков, с Горан Брегович? Въобще, как стана цялото това нещо? С екипа на Уинбет. Какво представляват зад кулисите една реклама? Повече от 70-80 човека. Които за нас, поне за мен и за Рашков, защото Горан идва от време на време, нали, когато е по-мащабно, бих казал, че са повече от професионалисти. Не е лесно. И вие знаете, толкова години къде сте в телевизията, знаете, че зад камерата не е трудно. На мен ми е много лесно. Сядам, научил съм го, знам кой къде играе, знам кой какво трябва да направи по време на матч и ми е лесно. Но когато си зад камера, е много, много трудно. Дали ще е светлина, дали ще е надпис, дали ще е стол, дали ще е нещо, което ще бъде направено така, че самото око да го възприеме по най-добрия начин. И аз казвам, че тези хора за мен са много повече от ние, защото ние излизаме и казваме какво трябва да казваме. И затова е един колектив. Аз не ги идила. От началото, да, имаха някакво притеснение, но... А, да, аз съм бил веднъж с тебе. Ако мога да кажа веднъж, бях и ти казах, че хората са много притеснени. Ти тогава ги събра. И какво им каза? Аз съм един ваш служител днес. И приключи въпроса. Ще така правим тук пет пъти. С Димитър Рачков. Слушай ли Димитър? Не, аз повече го слушам. За разлика, от началото, нали, имаха някакво притеснение, но им казах, ей, тук сме един екип. Ако трябва да повтаряме 3, 4, 5, по 10 пъти, ще го направим. Не се притеснявайте да ми кажеш, Ицо, тук това трябва да направиш, Ицо, това трябва да направиш, или Димитри това направи. Нали, там няма... Те са възхитени от теб, между другото. Нещата са много по-далече от това да назубриш два реда. Много повече са. Отношението, да разположиш този човек, да се чувства комфортно. И им казах още от първи ден. Викам, ей, ситуацията е така. Вие сте по-важни от мен. Мен ме забравете, че се казвам Христо Стоичков или забравете, че се казва Димитър Рачков. И ви казвам, ще идваш вляво, ти идваш вляво, ти идваш дясно, ти идваш дясно. Аз за първи път, когато направихме на реклама, се чувствах много неловко. Беше ми много притеснено. Първо, защото срещу мен стои символа на българското кино. Славчо Пеев. За мен беше неописуемо щастие, че аз мога да бъда докоснат до този човек. Но както са го направили сценаристи, на мен, като човек, който обичат, уважава този човек, и на толкова години нарадва и продължава да нарадва, и в един момент аз трябваше да му нареждам той, какво трябва да направи. Това ми беше най-трудната стъпка, която аз мога да направя. Той играеше економ тогава. Да, и го викнах настрани, му казах, бат Славчо, много се извинявам. Не мога да го игра това. Няма шанс да го направи един човек да лежи там на шезлонга и големия човек в българското кино, в българския театър и във всичко, което е направил за българската публика и за нас, защото ние сме израснали с него, той да ми сервира чаша сок или едно кафе. Просто не може да го преживее това. Но дръпна ми настрани и ми казва така, Ицо, това е едно шоу. Не се притеснявай и дай да го направим както на двамата ще бъде готино. И му благодаря от все сърце, защото той ми разположи там нататък всичко, което сме правили, да се чувствам комфортно. Но първото беше много, много тягасно. И ти като почна българското... Българско, каквото има... Да. Каквото има е някои се срамуват от... Срамуват от луканката, от лютиницата. О, да. Луканчица, лютиничка... Има някои, казват, не го е срам, рекламира... Да луканка, сирене, кашкавал. Ама като дой нова година си нарежи и седне пред камината и... Апа! А? Много е лесно да критикуваш, бе. Там малко от някои неща ти отбягнаха. Що е? Ицо, чули какво каза за операторите и за режисьора? Ти от тук нататък нямаш право да им се караш, защото ще кажат, чухте ли какво каза Христо Тичко за оператори, за режисьора, за всички зад камера? Край се, ние сме един отбор. Когато е концентрирано всичко,
и всеки знае какво трябва да направи, много по-лесно. Ама много по-лесно. Нали, той, който стои отзад да мърда копчета, който държи камерата, светлината, това са важни неща в професионализма. Аз, Владо, беше и видеа, аз при мен има в едно студио, горе-долу колко това, 1500 камери. 1500 камери и 3000 етка и лампички. Ти знаеш как се оправя? Страшно, страшно там. На световното имахте 500, когато направи рекорда 112 милиона, имаше 500 командировани от телевизията. 500? 500 бяха, ти, да. Ти нарочно ги бориш да видиш колко са командироващи. Да. Не. Аз имах друг интерес. Можеше да не ходя никъде, само пред твоята врата, който дойде да не се спере интервю с тебе. Може, ама трябва да дадеш и за нас интервю. И той човек. Бартера вървеше. Да, бартера вървеше. Изкарахме прекрасни... Да, прекрасни. Много хубаво. Виж, телевизията дава възможност. Ти знаеш, че аз годините много-много не обичах да дам интервюта пред вас. Не обичаш и журналистите, да. Но в последствие, в последните 10-11 години, аз пък станах той, който трябва да питам. И разбра, че и те са хора. Журналистите, и те са хора. Виж как се дистанцира, а? Писателът как се дистанцира от мене. Да, си има право. Има право да се дистанцира, защото той пише. Мачът продължава 90 минути. С този пазар в Уинбет нервите свършват в 33-та. Свирено е. Затова спокойно мога да се пусна следващ матч. За първи път ранно изплащане за брой голове. При 2 гола до 33-та минута. Честито. Ранно изплащане за брой голове. Над 2,5 гола. Само отговорната игра носи удоволствие. Бъдете разумни. WinBet. Красива природа и разнообразие от ежедневието. Докоснете се до едни от най-красивите места в топ-курорта Боровец. Доверете се на хората, които познават планината и ще направят деня ви незабравим с разходка САТВ. Екстремните изживявания ще ви заредят с енергия, а миговете ще се запечатат в съзнанието ви. Всичко това ви предлага Боровец Адвенчър. Не пропускайте нещо разтърсващо. Нямаш проблеми с таблоидите тук в България. Сякаш не се занимава с тебе. Да не би да знае, че имаш и ни адвокати, които ако видят нещо и си заработват. Еш, всеки си знае и да се мери приказките. Но всеки дойде. Ако не го е преценил и продължава, има си хора за тая. Да, аз видях един адвокат, който каза, аз Стоичков ми е казал, ако видя нещо срещу него, завеждам дело и каквото си изкарам да осъдим някой за мене. Да. Така ли? Правилно. Има стимул, финансов стимул. Защо да няма финансов стимул един човек, да, който да. Ти не се интересуваш, каквото изкараш за тебе. Само звънка вика го. Направи ли, викам, прави. И той си знае за какво става въпрос. Еми, съседът малко, бе. Като не знае да пише да говори, съсед, аз какво трябва да направя. И се влияе ли ти злобата? Някога те зарежда. По-рано те някъде те зареждаш. Сега не знам. Не, бе, зарежда, то винаги ме зарежда, защото. Аз не злобея, човек. Мой характер е към тебе. Аз знам, че ти не злобееш. Ти си постигна всичко, няма от кого да злобееш. Знаеш колко ми е хубаво да и гледам как злобея срещу ме. Защото аз се разтоварвам. Аз ме е кеф, хубаво с където искам. На моя брак не мога да дойдат. Защото трябва да фани или самолет, няма шанс, или скоро пен. Така че да злобееш, значи ти си не си постигнал нищо в живота. Да злобееш срещу някой, който е постигнал нещо. Аз в моя живот
и тази дума, аз ви знаете, че не употребявам, но излиза от някакво по време на време. Защо аз трябва да бъда в тая роля на човек, който да бъде завистлив? На кой да бъда завистлив? На моите колеги? Ама напротив. Аз съм радостен и щастлив, че съм имал възможността да бъда с тези момчета. Аз съм израснал в годините с хора, които тези сега като и гледам те, където са на студина, където са 99% татуирани и не знаят къде, дали има маш, като ходят на студион и къде се намират. На мен тръгнали да ми обясняват какво е това, какво е на. Аз съм израснал с тези хора. Защо трябва да бъдеш злобен към някого, който е успял? Аз ще ти кажа защо, какво е моето. Аз съм успял, защото съм имал семейство и имам семейство. Защото имам приятели. Защото имам съотборници. Защото имам треньори. Защото имам доктори. Защото имам масажисти. Защото имам физиотерапевти. Защото най-важното, което имам, е обичта на хората. Обичта на истинската публика. На истинската публика, където нямаше седалки такива пластмасови. Знам. На дървените седалки, където бяха един връз друг, имаха там 55-60 хиляди човека. Това е истинско. И оттам почнахме да се разграничаваме. То, тук, то. Само що трябва? Исус, ти имаше и талант, който не е за подценяване. Без талант не става. Виж, а може да съм имал, краси, нещо като даденост в моята структура. Не, баща ми е бил лекам пръс спортист, футболист, чичо ми, братовчери са стигнали до А-група, до националния отбор са играли. Голямата ми кака, една от най-добрите хамбалистки на нейното време, нали, в тази гора, в 80-те години. Един от първите ми братовчери, толкова много години хамбалист, стигна и тренер на националния отбор на хамбал. Петър Лесов, далечна роднина, но олимпийски шампион. Моята фамилия е голяма, моята фамилия е спортна фамилия. За хамбали сте да кажа, Минко Запрянов. Естествено, толкова години, ти знаеш колко години като спортист и колко години като треньор. Но когато ти си подготвен, когато ти го желаеш, ти трябва да го постигнеш. Защото аз съм го искал винаги. Аз от дете ми било мечтата да съм. И не случайно, сега открихме и залата на славата, има снимки, които са за мен много важни. Когато влезеш в залата, има две снимки много важни. Една като бебе и в деня, в който се ожених за Мариана. Това са двете снимки, които оттам нататък вече идва семейство, идва Христина, идва Михаела, сега вече и Мия. Нали? За мен това е много, много важно. Аз само искам за злобата да ти обясня нещо. Мислил съм за това и казвам, аз не обичам Христо Стоичков, примерно. Обаче, какво? Чакам го той да се провали. Чакам го, обаче той днеска играе гол с Тръмп. Дразни ме много. После е при папата. После е с Меси. После ми открива зала на славата. После в еди кой си град, хората му се радват. После и ми излиза с тия реклами. Ми излиза, значи, излиза ми за фелинги и пари е взял. Много пари е за тия реклами. Какво да направи този човек? И ти гледа всеки ден щастливата физиономия. Ти какво да направи човек? Ти говориш за някой, който е малко по-млад от нас, защото в годините, когато Христо играеше, тогава трябваше да му завиждам. Има такива хора и затова аз търся някакво обяснение, когато ще има. Те винаги ще ги има. Аз съм казал, че ако ще като Христос да си праведен, пак ще има такива срещу тебе, а ако ще тук да излезе сега трима души да убиеш, пак ще има такива, да те защитават. Ще кажа, той не беше виновен. Виж, отдавна съм преминал тези борби. Не обръщам внимание. Да, има някой, получава какво трябва да получи. И то баш така по моето си, по моите тип. Да, хубаво ги оправям аз. Но когато си завистлив, когато почваш да обиждаш, когато търсиш нещо, което не е реалистично, защото аз мога да стигна до неговото, но той на моето никога няма да бъде. Е, тук има една емблематична история. Пътува националния отбор,
не помня да, коя беше... Коя беше за историята, да, много сериозно беше, станаха. Само, да. Това го знам от Георги Марков, който тогава беше член на изпълкома, пътуват в самолета, на, прожектира се на екрана гол на Стоичков, който обаче не е такъв от неговите маркови. Много голове. Много голове, един от тях е, който ти подлагаш примерно 3 метра и я вкараш. И Георги Марков ти казва, Христо, тая и аз ще я вканам. И ти му казваш, не бе, ти ще я вкараш, ама никога няма да си на това място, за да го вкараш. Първо не може да стигне до това. Ще минем към хубава история, станахме много сериозни. Ние трябва да един път завинаги да разбереме. Аз също съм имал в моите години трудности. И като футболист още в началната им възраст, когато бях дете, когато ме гониха, когато не съм ставал. След това наказанието 85-та година и 2005. Едно разбрах. Когато си обединен, когато ти свързва една обич, една фанелка, или когато чуеш химна на България с герба тук на сърцето, ти трябва да загърбиш всички проблеми, които има през седмицата, през месеца или тем подобно. Аз преживях такави много неща. И 88-та година, и 90-та година, и 92-та година. Нали, не можахме да се класираме, знаете, матча с Шотландия, след това тук матча с Румъния, матча с Швейцария. Нали, малко ни достигаше. Но иде в момента, когато се загърбиха тези проблеми. Нямаше Левски, нямаше ЦСКА, нямаше Ботев Пловдив, нямаше Локомотив София. Ние направихме едно голямо семейство. Семейство, което ние, по-малките, слушахме някои от по-големите. Нали? След това вече, по-малко, енархията си дойде на мястото, кой къде трябва да бъде в Съблекално. И затова дойдоха резултатите, затова дойдоха който нашия капитан Димитър Душков Пенев поведи този отбор. Нали? Оттам нататък нещата се подредиха. Нали? Но нямаше тези дразги, които се опитваха някои в кавички да слагат. Нали? Имало е така и случай. Един каже, бе, той не иска да играе с тебе, и другия па му каже, той не иска да играе с тебе, един мишлявици. Краси имахме късмета 92-3 година. Да... Нещо страшно беше. Но ние превъзмогнахме, обединихме се, стиснахме се ръцете, прегърнахме се и на никому не е тайна. Яли сме от иначиния. Сина вилица, сина лъжица смяли. Да докажем, че няма разделение в нашето. Добре, ама сега сякаш днешни времена е срамно, че сте били четвърти света, така и за според някой. И някой се изказва, четвъртите, да, под един знаменател, всичко... Ферени убийци. Да. Да не ма слагат мен под общо знаменател. Да се говори точно, ясно и конкретно. Тоф, за кого става въпрос? Ако още един път чуя... Вади жълт картон тук, да. Не жълт картон, направо... Не, сега вади жълт картон. Ако още... Сега е не. Да. Защото четвърти света са треньори, доктори, масажисти, водачи на групата, президенти, футболисти, играли, не играли, един отбор. Когато говориш, дай имена. Ако още един път споменат четвърти света, така ще го издрежа, че няма може да се усети. Независимо кое. Още от сега ви го казвам. Ако още един път не споменат поименно, а да кажат глобално четвърти света, серийни. Още от сега, серийни убийци. Ти го казвам на тебе. Така ще го издрежа, че сега ще му се зави. Абе, тогава в този отбор имахме късмета с Краси да видим всички неща, но сякаш сега аз, понеже с тебе ходим за книгата да представяме, повече плачеш. Ти на всяко място плачеш от щастие с хората там. Последно беше в генерал Тошево, където 4000 е населението и малко, на площада имаше 2000. Това са незабравими. Това ма прави горд, щастлив и още повече осъзнаш, че не се намесих в кашата. В политиката, в футбола, подръпнах се, на никой не съм направил лошо,
на никой не съм завидял. Отдръпнах се на много далеч, но 10 часа път от тук. Щастлив в телевизията, над 25 филма, над 300 интервюта, и ти знаеш какви интервюта не е. Всички най-големи. На завоя. Да го направиш, да изчакаш зад микробуса и да му кажеш. Не. Успях да се предпазя и затова хората, където ходим по градове, по села, обичта, която те ми дават към мен, уважението, което ми дават, ми прави още по-щастлив и още по-горд. И затова винаги, където ходим, няма човек, няма дете, да не е получил автограф, да не се е снимал с мен. До последния. 4 часа минимум. Независимо, това е най-малкият проблем. Да. Дали си 4 часа на един стол или 5 часа на един стол, или ще пиеш едно кафе, или ще пиеш една вода. Това е най-малкият проблем. Никога няма да го разбират тези, които ми завиждат. Никога няма да го разбират. Макар, че много, и си го признавам, вкъщи имам сигурно хиляди рисунки от дечица, които майката или бащата казва, ние сме лескари. Но няма нищо лошо. Но ние те обичаме това, което си направил ти за България, каквото си направил за Барселона, каквото си направил за национален отбор. Това, че съм играл в годините, те 4-5 години, нали, преди да замина за Барселона, няма нищо общо с тези години, където съм извън това. Както казваше Мичмана на мен, Краси, Стоичков може да не го обичат лескарите, но трябва да го уважават. Мичиган. Аз по принцип уважавам много хора. И то много хора болни лескари. Казвам ти го, буквално не смисъл. Но защо ние, като играем на национален отбор, трябва да се делим едните тук, а другите там. А не може да се смесим всичките заедно, бе така. И може би пената това го постигна. Да. Защо го постигна? Защото имаше един колектив. Да. Защото нямаше дразги. Забраняваше от един отбор на една маса да сядат всички в остаите. Всичко това са детайли, които в крайна сметка... Излезна прав тогава, Димитър Душков. Да, излезе прав. И аз съм го питал, имаше по-добри играчи, защо не ги взе тези играчи? Примерно Илян Илиев Видолов, той каза ми, нямаше как. Щеш да има интриги, те са добри играчи, но нямаше как Лечков и Бълъко да не играят. И аз реших така. И България, която нямаше победа на световно, отидохме с 8 офанзивни играчи в Щатите, викам този човек. Офанзивни? Да, 8. Нападатели почти бяха всички. Да не ги изрежам. Атаканти. Бързо ще атакуваме, това е. Да почнем към историята. Да, някои стари истории искаме. Имате истории ли? Не, стари истории искаме, те питаме. А мен да ме питаме? Ами да. Ай. Краси, какво е? Къде почнем? Глобите в Барселона. Глобите в Барселона за закъснение. Аз там съм бил свидетел. И за... Там ги заключвах, бе. Да. Там ги заключвах, имах си една касичка и там ги заключвах. Вратата, кой е 10 часа за тренировка, 10 без 5 като заключиш, който идва последния момент? 10.30 е тренировката, да. 9.45 трябва да си в съблекалната. Няма ли да? 9.46... Глоба плащаш дръг за банкета. Веднага! Ми откъде викаш и влезем? От другата врата. Докато отиде до това. Ама до другата врата, където ми още 5 минути са минат, ай още по-толкова. Плащат и касичката пълна винаги. За банкета. Така беше и с Роналдо. Един ден, не знам какво стана, аз влизам последния с абликанта почти и само той управяше се там нещо. Феномена, Роналдо. Феномена. Ми ка, Христо, маня на Кьорен тренамо. Бързо. Вика, утре кога тренираме? Викам след обяд. Нищо, аз стоям, фърлям си обувките, оправям се и той нашия фанат, колата е стърна. Студентът идваме на тренировка 9 пъна. Де Роналдо. Няма го Роналдо. Звъни Боби Росън да почива в мир, звъни Мауриньо, Карлос Навал, който е делегат на Барселона и до сега, му звънат, той е нашия спинка, такъв сладичко. Кво става, бе, човек? Тренировката почва, тепта няма. Ми казва, Христо, ми казва, че следовя тренировката. Ева тук, батята. Събота играеме, събота вечерта съм запазил най-хубавия и ефтен ресторант. Ефтен за тебе, да.
За Барселона всичко е ефтино. Но имало някои неща. Е, ами една от сучките, където Йохан също обичаше много така да направи. Един път с Ромарио, къде 10 часа ли беше? 10 и половина. Ромарио вика, гладен съм. А викам, човек, 7 и половина вечеря. Изпи три коли тайно. Викам, какво трябва правим? Вика, поръчай. Звъна аз отгоре стаята, викам, слушай, направи към спагети или нещо, направи една пица, направи нещо, картофи, покарайте ядки. Силно диетични храни. Абе, добре да спиш. Обаче, преди това, Йохан минава по стаите на проверка. И се застоява преди, защото на утре трябва да играем двамата с Ромарио, да обясни някои неща интимни, които той имаше такъв капацитет да ги прави. И в един момент чува по коридора и труп, и чини са тропат. И нашия ни мърда от стаята. Он е... И отварям аз. Тръгвам да отварям вратата. Пардон. Тръгвам да отварям вратата и Йохан вика, седне. Тап. Нали, гото. Значи отваря вратата и он вика, добър вечер. Той вика, ама я обърках стаите. Не си обърках, вика, влез, вика, вътре, няма проблем. Приятна вечеря, да си живи и здрави, но утре трябва да има победа. Какъв победа да има, ние до 12 часа ядахме. 2 часа легнаме, 7 часа надигнаха да тренираме. Нашето клепи, такова сме. Дреми. Добре, този голям талант наистина ли беше на тренировките мързели в Ромарио? Не. Не? Виж, Владо, има неща, които... И той сами си казваше. Неговото е дарба. Нали, както е по мое време, като и бяхме, нали, и Роналдо, и Ривалдо, нали, типично хора брасилски, нали, Джовани, нали. Това са хора, които не че не обичат да тренират. Изглеждат, че не тренират. Изглеждат такова едно лежевно и това. Аз за година и половина не можах да видя нито един от нашия защитници да вземе една топка на Ромарио. Да се опита да я чукне, е така да е и топката на един метър. И как тогава не го е мързело? Що тогава, като те мързи, не му вземеш топката или да се опиташ нещо да направиш? Значи, той си караше едно лишевно, такова, гледаше ги така, онака, как му е да топкате, брък, гол. Кво стана? Викам, не можа да го видя. Такъв беше. Да, обичаше да пи газирано, обичаше да си танцува, но аз никога не съм видял Ромарио да пие една глътка, айде да кажем, айде така да опита да накуси малко шампанско. Един път ми се случи такъв случай, трябва да ще окарам болницата. И като вземат да го говорят Ромарио, пияница, Маромарио по дискотеки, Маромарио до 5 часа студента, а той доколкото иска му да бъде. Нито му плаща сметката, ни му плащаш телефона, нито знаеш как и по какъв начин се разтоварва след матч. Ме те го видят там до 3-4-5 часа студента и го да пие. И ние познаваме с Краси един такъв алкохолик, който веднъж опитал една глътка и щял да припадне. Въпреки, че е висок много. Да. Нали? Да. Волейболист ли? Да. Ей, моля ви се. 210. Любо Ганев опитал веднъж и вика, щяха да ме изкарат приятел в болница, щяха да ме откарат. А в един таблоид пишеше как Любо Ганев дошъл в заведението, изпил 3 водки с 3 портокалови сока и си тръгнал с 2 мадами. Той вика, само последното може да е вярно.